интересна идея привлече вниманието на една определена част от публиката. В продължение на 4 концерта изпълнители и организатори се опитаха да потърсят пресечната точка и да потърсят също така отражението на френската музикална традиция върху българското композиторско творчество. Все пак знаем, че чисто исторически първите опити на пионерите в българската професионална музика са някъде от втората половина на 19 век. Тогава, когато френската музикална култура вече оставила една много сериозна следа в цялата европейска културна цивилизация. Но за тази идея все пак ще разговаряме с Жени Захариева. Вие сте основен инициатор на тези концерти, заедно с господин Лъчезар Карналъков. Също така, какви бяха вашите намерения? Може би кандидатурата на София за Европейска столица на културата през 2019 беше поводът да се замислиме по-дълбоко, всъщност, къде са нашите корени, защото твърде много и до този момент, според мен, много се набляга за нашата специфичност, на богатството на българския фолклор, който е отразен в професионалната ни композиторска школа. А в същото време забравяме, че точно тези наши титани на музикалната мисъл, всъщност те всички са възпитаници на големи европейски консерватории. Да започнем от маестро Атанасов с Италия, Панчо Ладигеров с Германия. И разбира се, на нас ни е по-близка френската връзка, защото аз съм председател на фундацията Албер Русел. Ние правим редовно международния конкурс за пианисти Албер Русел, на времето създаден от професор Жермен Моние 1992 година. И всъщност това беше първият проект след промяната на системата. Първият смесен проект българо-френски. Оттам вече ние започваме така систематично да говорим за връзката между френската и българска култура. Това, че Любомир Пипков е бил ученик на Пол Дюка, това, че Марин Големинов е завършил знаменитата школа Канторум в Париж и е бил също познат с Венсан Денди, и това, че самите французи много често се интересуват от мене, когато аз съм там, всъщност какво стана, защо вие толкова малко свирите вашите композитори, които са завършили у нас. И затова решихме, аз самата също вече на 2 пъти представям Пипков в Париж, решихме да направим този акцент и да привлечем точно върху това вниманието, че тези титани на българската композиционна мисъл, те са се върнали в България. Вижте, това е също един голям морален белег. Те не са останали там. Те са дошли с мисията, че те трябва да създават в своята родина нова композиционна школа. Така че от двете страни оценката, и професионална, и морална, заслужава да бъде така акцентирана. Няма друго културно общество, а и не само културно в един по-широк смисъл, каквото е френското, което да е привлекло толкова много от културния елит на Европа, особено през 19 век, на който елит, така да се каже, той е дало подслон. И в същото време няма като че ли друго такова общество, което да е дало такова влияние на културите на останалите народи, също в един много широк план. Замислили ли сте се на какво се дължи това и на какво бихте го отдали? Да, много често съм се замисляла, защото аз също съм един почитател на музиката на Цезар Франк, разбира се, Сен-Санс, френски романтизъм, но мисля, че за разлика от Виена, именно във Франция се събужда едно движение в началото на 20 века като противодействие на така заливащото Европа
богатство, бих казала, романтично на емоцията. То вече се изчерпва, верно е. Брамс, може би, Франк са последните вече, които изчерпват. Това е върхът на романтизмът. И все пак французите решават да излезат от този кръг на дълбоката емоция на човека, на богатството на човешката душа и да се огледат какво ги обкръжава. И това, разбира се, е предизвиквало скандал в началото, но именно това, според мен, именно началото на 20 век създава именно френският профил на композиторите. Дебюси, който е бил ученик на Франк, той така е посещавал неговите занятия, дълбоко го уважавал. А всъщност в музиката си той прави точно обратното. Той нарушава всички правила на хармонията, които граматично са описани в учебниците. Тоест, те решават и като образ, и като техника да излезат от този кръг, който е залял по това време. Знаете, че Вагнер навсякъде е по сцените френските. И не напразно Дебюси обича да се подписва Клод Дебюси, френски музикант. Имало един такъв национализъм в най-хубавия смисъл на думата, че те възраждат френския дух. И да вземем даже елементарно названията на пиесите, които дават. Нали, това е живота, живота колко е прекрасен, трябва да се огледаме. Не само да мислиме какво сме ние, но живота е много по-силен от нас, той е много по-богат. Така че в това виждам противопоставянето на френската музика в началото на 20 век. Говоря като изпълнител, не като теоретик. Да, обаче французите безспорно оказват влияние на голяма степен, но има неща, които могат да се повлияят, и има неща, които не могат. Французите са влияели на цялото европейско общество по много посоки. Дори ако щете по какъв начин да се облича, как да живее, какъв стил да възприеме. Но има същности, които като че ли не могат да се предадат. Аз ще ви дам елементарни примери. Например, Шопен. Той една огромна част от живота си прекара във Франция. Но той ще става полски композитор. По същия начин до голяма степен и Лист. Вагнер също има периоди, в които живее в Франция. Можете ли да кажете, че той не е немски композитор? Вижте, вие засегнахте една много чувствителна точка. Изпълнението на Шопен. Аз, бидейки член на много международни журита, съм се убеждавала как французите по различен начин възприемат Шопен, отколкото, да кажем, германците, отколкото руснаците, отколкото поляците. Те считат, че Шопен истинският е техен, защото целият си живот Шопен фактически от зрялата си възраст вече е прекарал във Франция. И имат изключително точни изисквания. И ако нещо се направи по-свободно, по-романтично, така се подчертае трагичния момент с една сантименталност, това вече ги отблъсква. И веднага французите казват: не, това не е Шопен,
Това е сантиментален Шопен, това е славянски Шопен. Тоест, те имат много голямо така чувство в себе си за контрол на емоцията, именно в творчеството на един Шопен. Ето, например, поляците го свирят много по-свободно, да не говоря за руснаците. Нали? Така че, действително, има композитори, които са живяли във Франция и чието творчество вече може да бъде предмет за един голям изпълнителски спор как да се свири, кое е по-верното за Шопен. Има много неща, които се копират, които се говорят външно, което може би прави някакво впечатление за френски дух и за така елегантност сред обществото, но разбира се, то е от еманация на славянския дух. Според мен неговия произход действително е оказал един голям отпечатък и според мен той не е толкова французин, въпреки че от 16 годишна... но от 16 годишна възраст той си е плътно в Франция. Нека да се върнем все пак на българо-френската следа, така да се каже. Какво отражение смятате, че френската култура е дала по някакъв начин на българското композиторско творчество? Да не забравяме, че една голяма част през втората половина на 19 век влиянието е, може би, по-скоро от Австро-Унгария. След това е на Чехия, когато идват чешките музиканти. Руското влияние е много силно в края на 19 и началото на 20 век също така. Като че ли много влияния стават? Много, да. Тук е трудно да се каже нещо особено за светът на изкуството, в който всъщност е нашата функция да предадеме по-скоро образ за съдържанието, а не толкова да вникваме в тези тънкости на музиколога. Как аз виждам? Аз виждам даже голяма разлика между Пипков и Големинов. Може би това, че самият Пипков е бил ученик на Пол Дюка, т.е. на академичната линия във Франция, може би това също е дало някакъв оттенък. Но един Марин Големинов е много по-освободен, много по-остроумен в това, което прави, даже в малкия детайл, даже в музикалният език. Нещо друго. Докато Пипков, при него аз забелязвам един голям интерес към древно българското, т.е. към тези корени, които всъщност в руската музика, ето Стравински преобръща и поднася на Франция. Мисля, че Пипков също вижда своята мисия да извади от така дълбоко забвение българското и в същото време намирам доста хармонии, които са свързани с Месиен, да кажем, с езика на Месиен. Често се правят най-различни и всякакви паралели и сравнения в Европа по отношение на културите на различните региони. Винаги, когато става въпрос за френска култура или за френска музика, така има една усмивка и се казва, да, тя е по-различна. Можете ли, това е наистина много, въпросът е много лесен, отговор е невероятно труден, предполагам, но все пак да щрихирате това, което е типично характеристично за френската музика.
Да, това е един Вие сте познавач на френската музика. интересен въпрос и всъщност това ние го обсъждахме на кръглата маса, която се състоя след нашия концерт, защото и професор Лидия Ушавкова, и Анатолий Кръстев са личностите, които също са свързани с Франция и сравнявахме методите на преподаване на френските педагози с българските. Именно за това, което вие казвате, аз лично намирам огромна разлика между преподаването на германските педагози и френските педагози. Може би това идва също от характера, който е, да кажем, събирателният на самата нация. За мен един Брамс е въплъщение на немската нация с тази многоетажност в гласовете, в тази дълбочина на полифония, която има. Докато един Дебюси, който се любува на линиите, на красотата, също е признак на френския дух. Пак казвам събирателно. Защото французите не обичат да се показват пред хората, че те са страдащи или че те са нещастни. Не, те винаги трябва да са на върха. Нали? А страданието трябва да го оставиш в къщи. Докато германецът, той е много дълбок и той не се срамува да покаже каква му е душата. А да не говорим вече за славяните. Славяните просто си отварят душата и казват: гледайте как страдам. Нали? Така че тази, бих казала, събирателна характеристика, която ние усещаме, свирайки музиката на различните композитори, ние веднага можем да кажем: аха, френската музика. Значи тук не може да се изпада в сантименталност. Ето както госпожа Жармен Моние преподаваше, когато започваш да правиш излишни ритърданди, нещо задържаш и тя казва: о, не, каза, това е сантиментално. Думата сантиментално едва ли не е плашеща дума за изпълнението на френска музика.